95-та година в Дружба. Оригинален дружбенец съм. Да. От малък още искаха да ми отрежат този палеца, да мога като бъркав на хората джобата да не ми закача тук отстрани. Ама не го отрязах, защото... На рожден ден си и не знаеш какво да подариш? И аз не знам какво да подаря. Ма знам, че ти не знаеш какво да подариш. Ама па и аз не знам какво да подаря. Ама па знам, кой знае? Gift Come True. Откри подарък за всеки в сайта на Gift Come True. От кулинарни курсове до ваучери за спа масажи и терапии, почивки, екстремни преживявания и приключения. Абе има нещо за всеки вкус. А с промокод MATCHBG ще спестите 10%. Абе т.е. взимаш подарък за 200 лева. Колко даваш? 180. Айде, към сайта на Gift Come True. А какво 10 имаш? Много забавно, изпълнено с такива готини случки, нали, до Пирогов ходиш често, защото си пукаш глава, ръце, нещо се троши и така. Ако е най-интересната случка? Най-смешната? Те са много по принцип